цяло, ако нямаш локални конкуренти, група от локални конкуренти, шанса ти да излезеш на експортния пазар е страшно малък. Всъщност глобализацията като цяло е нищо повече от конкуренция на тези локални групи на различните места в света. И това е голяма заблуда да си мислиме, че вече няма значение къде се намираме като локация, защото света е глобален. Напротив, значи света е глобален само за конкуренцията, значи те могат да дойдат и да ти вземат пазара. Но ти, за да им вземеш пазара навън, ти трябва да имаш локалната среда, която всички в момента се използва като клише на всякъде, кластърите всъщност. То това е кластъра, нищо повече, освен една локална среда, където се развиват множество компании, които се конкурират и шанса победителя е да бъде по-добър от победителя някъде друга.